Два мача в 2 минути, дългоочаквания ден за синя България настъпи, а именно шампионът на България Левски София се завръща в Шампионска лига, там където му е мястото. Виждате, Борис Баня Лука, първия съперник, шампиона на Босна, свършиха с 15 точки преднина. Доста свеж отбор са, читат футбол, играят, опитват се да играят нападателно, не са някакви умрели кучета. Едно на ум трябва да има също към този хубостник Тюркмен, винаги е готов да ни пореже. Може да кажем, че опасностите идват по левия фланг. Ерера, Савич, головете са от Юричич. Йокич също доста свеж сърбина, не е лош, играе доста приличен футбол. И отиваме вече към нашия отбор. Левски запазиха си отбора, да надградиха с доста прилични трансфери. Двама от които започват Косо и Рейналдо. Там имаше доста опасности. Тук има вариант Перея да не почне мача да играме с фалшива деветка, да влезе около флекс, да се въртат с Бала и с Рейналдо. Важно да отбележим, че всички нови попълнения са картотекирани, готови са да влезнат всеко едно време да помогнат. От друга страна сме без Сангаре, Сола, Карл Фабиен и Вуликич, които са контузени и няма да могат да помогнат в този матч. Важно да отбележим, че Левски играе доста добре срещу балкански отбори, има положителен актив срещу отбори от Босна. Имаме от 6 мача 4 победи, 1 равен, 1 загуба. Може също да отбележим, че босненците имат 100 години, празнуват, имат там тържества от няколко дена, ще скочат на нож. Пределно са мотивирани да се покажат на тази сцена, ще дадат всичко, каквото могат. Но ние си мислим, че Левски този мач няма да го загуби и се насочваме към Хикс-2, двоен шанс. По-смелите могат да опитат двойката, която много блазни. Втория мач, който ще ви представим, е между съставите на Швейцария и на Колумбия. Виждате, доста интересен мач ще стане, няма важни отсъстващи. Швейцарците доста нападателен футбол, хубаво играят. От друга страна Колумбия свършиха първи в групата, с Португалия надиграха ги. Имаме едно виждане тук на този мач. Всеки мач на световното правят над 20-25 удара и нашето виждане е точен удар на Хамес, точен удар на Луис Диас.